Да ви кажа да не бързате да си тръгвате, защото след демонстрацията имаме 3 симулатора, на които всеки един от вас може да опита да види какво е да се завърти в автомобил надолу с главата с колан обаче. След това да си сложите очила, които да видите какво е когато сте употребили алкохол, какво виждате. Отзад има и симулатор за челен удар, който всеки един от вас може да опита с 7 км в час. Не с 50, не с 30, не с 20. Нашия шампион Ангел Караниотов ще покаже какво може да се прави, малко да ни се дригне адреналина. Искам да видите с каква лекота го прави господин Караниотов. И на Владо Илиев, разбира се. Красота, красота! Всички професионалисти ще покажат какво се случва, така че да знаем, когато стане грешка, какво трябва да направиме, когато се обадиме на 112, какво трябва да си говорим, за да бъдем адекватни, защото понякога една секунда е от значение. Когато видим катастрофа, какво е редно да направим, когато се обадим на 112, защото всички почваме да ходим в някакви посоки и се чудим какво да говорим и се притесняваме, а пък в същото време не даваме адекватната информация. След подаването на сигнала към 112, първото е мястото на происшествието, второто е дали има пострадали в автомобила и третото, при задаване на въпроси от 112, трябва ясно да кажем дали те са заклещени в автомобила. Юлка, има ли си доста катастрофа? Не. Още не. Сега ще имаш със 7 км в час. Искам да видиш как се приближава задницата на дачата. Искам да знаете, че когато се возите в колана, много грешна представа, аз се държа за дръжката, ще се фана за таблото, ще се запъна с крак. Файда няма. Единството, което трябва да направиш, е да събереш ръцете на гърдите и да се стискаш. Попълни се и хубаво стягаш врата. Готов ли си? 3, 2, 1, старт! Добре беше. 7 км, а 50? Защото всички си представят, че 50 км в час абсолютно нищо не е. Ние не се движим. Днес е една много важна дата, тъй като преди няколко години на нея загина един от най-уважаваните журналисти в България, Милен Цветков. И то загина по особено нелеп начин. И точно заради това ние студентите правиме студенти за безопасност на пътя. За да може абсолютно всички ние младите да не казваме ама той, а да кажем ама аз. Да започнем от себе си. Нека да караме под пънчето, а не над пънчето. Тоест на километража, на чертичката, да не надвишаваме 50, а да сме под 50, колкото пише на знака, да сме малко отдолу. Защото, както виждаме на симулатора, само с 7 км в час ни боли рамото и гърдите. Така че да не караме абсолютно всичката тази организация да ни се стича на помощ и да не ни се случва.